Добре, отивам към коридора на четвърти клас. Леле, какво става? Букър? Букър, измъкни ме от тук! Букър? Ливай! Дупето ти е добре! За пръв път нося тесни дънки и се надявах да ми е по-удобно. Не, ти беше заседнал в огромна туба. Все едно стана наистина, но не стана. Ливай! Помощ! Букър, измъкни ме от тук! Ето това съм видял. Ливай! Виждам бъдещето! Пишкам, когато се изплаша! Няма значение.